някакви съдни корпоративни, това е проблема. Това е болна, няма как да се Защото да е гласува, кандидата е гласува, също така. Малко партийски, няма да малките, това е ясно. Няма, дегенци, като се накава, дегенци, за това да има, и пък тя стига, че няма чудо, да ви няма всичко защото и дълното като... Стана. Аз съм тогава, защото бях кандидат към републиканци, корек се прави кампания, че говорим поляна, говорим карагин. Цялото ги развоза с 15. Всички студии, всички кредити, идеи, това е карагин 8. Всичко беше говорено за това централно. Вече има време да се придружи каталият, и че няма да послаги и дълго, че има първо там 20 и как ги интересат. Те пак много бяха ми казали, ама нали да е това София, бе, дългия ден са започне от София, помниш, дългия кефа, дългия по-прекредити. И ми му пина нещо ли да? Но той за ми ви край, да се чуйте да го въжава. Че ми каза да посадите, само ви може. И да, че да се разберем, сигурно е да се пиеси. Няма лошо да си само молбата да взех. Има колкото искаш. Къде няма? Първа точка, допълна запуска кметна общината, председател на общината, отчет анализ за дейността на общинския съвет за периода отчет е мой. Който е това? Против? Няма. Въздържали се? Няма. Втора точка. Наредба за изменение и допълнение на наредба за определяне на такси и цени на територията на общината. Това е таксата за водоплата. Тук предложението, значи до сега е било 3 лева. Преди определя банките евро, трябва да бъде 1,53 лева. От 7 до 18. А над 18 5 лева е било, трябва да бъде 2,56%. И сега, да, предложението е да се направи друга площа. Предлагат мотивите, че бюджета е собствена за оплатка, колко е... Значи една трета е от билици. И така малко се видно тръгна. Значи 2 евро да стане, от 52 да стане 2 евро, а от 5 да стане 3 евро. Има и още едно предложение от съветите. Аз бързо е казал да бъде 50 евро на 2000. В смисъл, тази смешна цена всички са подигнават, като е аз според в Италия. 120 евро беше било тогава на бария да влезеш. Аз първо получих в това Варна, 4 лева беше. Трябва да се чу да пита майчето.
Няма да плаща сметката, като субсидията къде е голяма, защото да е минална. Буквално да ползва така. Не, значи, заплатата нищо няма да покрива. Това не е идеята да дигам такса, там да се регулират му опаска с фирма. Въпросът е колко пъти общини ходят в година. Нещо човека ще влезе да осетява годината. Това е направено да печелим хора, които идват от другите градове. Те са основните зонове на това. В принцип би трябвало да се прави, че Истанбул, прямо големите градове, когато си чужденец, това ще се тука. Но не искам да кажа, че там прямо Защото си комунарски е върна. привилегии. Нали, като нали, има Истанбулска карта, нали, която е ползвана за животни, за музеи, за различни понеже не може да разделим нашите съседи. Дигането на и за нашите. Ако е правилно, да кажеш, че аз това съм хора на поглед, няма дава се лична карта, да видят, че и ти намалят стоите. Обосновал се общината, Маринов си изписал само едно такова, да не се коментираме без предложение да писваме. Всичко е стотинки, разбираш? Добре, виж какво предлагам да направим едното на Маринов и едното на Много. Има машини, за тези машини има стотинки става от тези. Няма такова предложение, няма такова. Значи предложението е 1,50 на 20. Другото е 2 евро на 3 евро. Всичко е стотинки. Общината на кръв на Тюи, а той е на пенсия. Да. Единствената разлика е дали е на кръв или на пенсия. Фактически, до 7 години е 2 евро. Твърдо 2 евро. Няма такива 3,91, те отпадат от другите. Това обяснява, предложението е 1,50. Значи няма центове. Първоначалното, което е 2 понеже от 3 лева става на 1,53, това не е логично на една местност да Не да рече напачи, като додат обосновява се няма. Кира дали има достатъчно обосновка? Само да е предпочитен за готов така. Не. Има обосновка. Сам сега да предпречат, да установим, че не са основателни. Ама ще нещо така, ще чакат врага. Няма значение. Добре, лесно да гражданите да плащат. Добре, първо да гласуваме общинско предложение, после ще гласуваме. Ако има нещо, което е интересно, има си органи, които са абсолютни гласуват предложение на... Значи първо предлагам на Маринов 1,50 за деца до 7 години. От 7 до 18. 1,50 евро. Второто е 18 години, 2,50. Той първо не го прави гласуване за, защото той ще изкара, това ще изкара. Ама то сега отзад и нареждата така, че там нашата... Лицемер ще подкрепиш продължаването. Иначе... Не бе, и обратното е, ти като няма подкрепиш, аз мога да разбера за променението, волята е на гласуване. Не, волята на гласуване ми ти променя. Добре, предлагам на Маринов 1,50 за деца до 18 години, второто е над 18 за 2,50. Да, който е съгласен, аз съм за. Да, еврото ли? Да.
25, т.е. 26. Защото, да, 6. те са надолу. Ево. Малко 17 години, 2,56 евро. Малко 17. До сега ли проведе 3. А тази проведе 2,50. Да. Шака предава 3. Колко ще са? Добре, който е за тига, например. Индия, ама и трябва да ти индигнал 4. Аз как знам, да не се нещо да. 4 за. Против. Да. Двама. Трима. Добре, да държа, сега няма. Значи, няма смисъл да предлагам друго. Що? Ще предлагам да го. Добре, Положение от 4 на 3, на 7 човека, Аз да дадем другото съм. Това положение е 60 на проекти. добре, да предлагам и другото тогава. А не на общината. Който е за, Който е за идеи и професионална заява. аз логика не виждам и за дядата. Затова не предлагам второто гласуване. Ако не вижте, нали, приятели, но това... Затова няма логика да е съгласна. Добре, пиши 5 за. Добре, аз пиши 9. Нямаше Дружество си добре директор се защити. значи, поправим. Кой е предложение приема ми като? Почта в принципе е заплача от лева за нами, но ние за да учим. Да. Тяло, която ние учаваме е с 20 и колко са. А за това нали така го приключи? Не, че не мотивам и за това е този, аз не че имам нещо и против. Това? Добре, бе, те така го прави. Така ще дори или ресора, който знае, че ще действи. Това е разликата между... На 700 лева, колко си. Нали, защото при едно 53 да го правим две, то са обучили се, 20% или 30%. Трябва да е 20% сегашния вариант. Добре, сегашния вариант е 1,53. Значи, ние искаме да малко да намалим. Добре, защо трябва да имам 30%? Защо искаме да намалим? Да преминем, нали мотива? Ама това, вижте, мотива, ама аз мотива, че понеже са центрове, стотинките за да не малко, много древни стотинки, 1, 2, 3, 5, 7, това е, така пише мотивите, аз това не трябва стотинки, аз това не трябва да мисля. Ама да, вижте, Трябва още 23 хиляди, дори ще са 10%. Това е идеята. Те не искат да обтежат общината. добре, може ли да пишете тогава въпрос, колко са приходни такси? 135 хиляди лева. От такси. Да, 135 хиляди. Още 10 и колко финансово. 363 издръжката за всичко. За 25 година. Примерно 29 хиляди лева. Да. Приходите на разрешение на обекта, приходите е по-малко от 135. Аз не искам да се издържа самостоятелно, ама не 35% да се чули таксите. Да, имаш обща 35%. Така да бъдат цяло. Смята, че отбием от група. За диктавно, нали, и говорим за разсмелно. 30% от 135 приходи. Да, И той е над... Добре, нали имаш на предвид, че то си. и тя също, нали, отразявателно, че може да тя ще се получи с 20. Да, но и това такса, и тази е издръжката. И тя няма да се 60 този. Нали, 4? Нали, тя ще си. Тя също има. Ето, говори другото. С 12% осигуровките са дихата. Значи, вижте, тук имате риск от финансово от държавата. Не е само по-така да е от общината да се изглежда. Като бюджета не съм приемал, не съм виждал бюджета. Нали, но не съм ставяла остатъка от издръжката да е от общината. Значи, толкова наредба, таксата за вход, ако се държава 50% от субсидията, която е по, ще интересно. И за това, значи,
Значи сега действащите Каква е субсидия? предлаганото увеличение на настоящия проект за изменение 17% на цената по точка 3 и 30% по точка 2. Значи, как преди малко ви съм обсъждал. 17% за децата и 30% за възрастните. Да. Значи, обратно, да. За децата е 30%, защото да, за възрастните е 17%. Защото за 17% за точка 3. Нали, да. Което аз според не е лично да вдигаме на децата. И така цяло. Точка 3 е над 18. Да. Тя е 17%. За децата вдигаме 30%. Ако имаш 5 такива предприятия, какво трябва да ги субсидираш, ще имаш дори сериал, да има реал. Но сега и няма и такси, пак се субсидира, пак и има. Ако това е мотивът да няма да гледам да се Да закриваме, пак да не помагаме, то значи не даваме стимул за развитие на... Добре, значи мотивите са ясни. Няма проблем, тики си има никой. Добре, трета точка. Кандидатът на Оригинал заплата тогава. Като ще правим тези намален заплата. Абе, и тези неща са логични, ма сега... и казвам, тази е по... Да няма. Само проблемите с това си път. И това може да караш. Това е... Едно от своите неща да марка. Губиш дуръчни други. Значи ние каналата тя е, значи всяка година има предложение за актуализиране. Да, първоначално не ми да вижда редко да е. Да се наложи в шок. Ако само да, ама промба грешка прави, нали? Тя и то без това има някаква... Тя е аптека трябва да е, че мислиш, защо ли от 4 аптеки има заложена в този сгради? Трета точка. Кандидатът на общината съвместно партньорство с Министерството на труда и социалната политика по процедура директно предоставяне на безвъзмездна финансова помощ, повишаване на предотвратяване и овладяване на бедствия, пожари и извънредни ситуации в управляване на технически ресурси. И така, нещо така, че темата. Хубаво е 10 колко евро, значи оборудване на доброволно формирование, знаете, че лято места, хубаво е да има това нещо, което помага, за да има тези пожари, защото... Тогава имаш много пожари. Много. Защото очаква, всяка пожари е така. И даже там трябва да види... Там е проблема, като получи пожари. Да осигури защитни облекла за горски пожари и ръчни уреди за обсервация на доброволно формирование. Това е една много лесно. Ако няма нищо, който е за, против, няма, въздържали се няма. Четвърто, давам съгласие на кандидата на общината с проектното предложение за купуване на оборудване и зареждане на материалната база на социалните помощи на сайта. По-социално закрива към Министерството на труда и социалната политика и да се точка Тук няма вече. до 45 и 20 Ще се сменят. не да се финансиране. Ще се сменят някакви печки, някакви работи. Точка колеги няма. Който е за, точка няма. Задържали се няма. Пета точка. Приемане отчет за социалната общественост за периода от 1 януари 25 до 31 декември 25. За отчета колеги нещо? За Видяйте отчета. ли, аз ще да се колко са деца, че пишат тия отчета, ама каква е съвременността? Значи, това е цифри, те са почти да просто Няма което пише. И толкова караги пише в... не, много не накрая. И кое да решение, аз съм се сесирам, през това време от 10. Както не? Решение, Налагаме 3%. налагаме, защото да подигнем, а подигнем и малко и такси да подигнем. И са фига, вярно, че налагаме... Най-види. Да, това ще бъде казваш, Големата петната, говорят
вие, няма со парламент. Това Да се дига от държавен служител. Да, това е отчета на бизнеса, нали, за 25, да може да видим колко. Бизнеса изимова и може да Да видим изпълнили къде е, че ще изпълнили. Той ми се каже и тока, че имаше до 500 лева. не са денеш. Или сега му се така, ще видим. Средно, ама има да се стигна до 200 лева. Не. Ден напред. Не. Добре, отчета има три. Сега има, бокста си за Няма движение. Няма, който е за, против, няма, въздържали се няма. Шеста точка. Приемане на годишна програма за управление и разпореждане с имоти в общинска собственост в община Исик през 2026. Годишната програма. Имате ли? Да. Няма ти, който е за, против, няма въздържали се няма. Седма точка. Разпределение на общинския жилищен фонд в община Исик. Няма, гледай, ги трябва да видим малко да променим това, което да видим, да намалим срока на уседналост от няколко. Ние сме включили в комисията. Ни покрива пуските. Значи обаче няма млади семейства, обаче трябва са от 2 години или 3 години спустена, пък са писали 5 години. Пък са млади семейства, отговарят на всички изисквания, нали? Има нужда. Пък имаме и свободност. Имам свободно стоят много Не може да ги има нужда да стоят помещения свободно. Искаме да привличаме казваме млади. Пак искаме млади хора, нали? Има поне 2 семейства. С малка деца по 1-2 години. Не, искаме да променим наредбата, защото тя оседнало за 5 години назад. Закона да го позволява от Генчева хата, ще трябва да позволим закон. Да го слуша. Това трябва да направим с Генчева, нали, да го карат като промяна в наредбата за жилища. Не към даваме информация за жилищната участие. Аз мога да става и да кажа, да бъдем на предвид, да подготвим една доклада. Нашето може да излезе, от комисията може да излезе, аз нямам какво. Просто да уседналостта да е факт, да може да е намалим примерно при свободни жилища, да може да ползваме този вариант. Не когато няма жилища, политическата. Значи, може да тези, които имат 5 години до 7, предимство. 2 години. Това е точка, да. Може да има 3-4 години. Но това не касае точката. Трябва да има промяна на летната, която е приемска. Тя е отхубна летната. Има пропуски. По време на работата е чисто. Това е нещо, точката няма. Който е за, против, не мога да държа няма. Осма точка. Приема програма за овладяване популацията на безопасните кучета на територията на община и план за действие за периода 26-30. По точка 3 няма. Който е за, против, няма. Въздържали се няма. Приемам. Следваща точка 9. Даване на разрешение за изработване на проект за ПУП ПДД на поземлен имот, синдикати, местно Салтън Тарла, землището на град Айче. ПУП ПДД. Салтън Тарла, това е кандидат. Точка нещо имате? Няма. Който е за? Против? Няма. Въздържали се няма. Следваща точка 10. Комитета 11 не може да се. Гледа ли? Относно даване съгласие на разрешение за изработване от ПДД на поземлен имот, местността могилата и дава съгласие за преминаване на пътна връзка през общинска собственост. Това горе местността могилата, пътя за Руен.
иска ли? Съм продал. Му къде продават въобще, само въобще, къде се прави пак съм продал. Не съм собствен. Това е лобистка. Лобистка се но нали го стремили. Само ги открие позята. Добра седмица. Дирекция. Добра седмица. Ние. Значи така си от Давайте. намалителното ние така трябва да випишеш няма. Както и от пуст. Мартин Наполеон. Не долу, тук излиза така, също, дето брато не може. Мартин, да, Наполеон ще бъде направен. А не можем тук. Има полиот. Който е съгласен с Лиги, против няма. Продължението няма. 11. Давам съгласие за разрешение за разработване на груп парцеларен план за търсене външен водопровод за група еднофамилни жилища на изградени в конструкции 20-89-83 местността Хаджи Бекет, Демишка Катлайко си дава на попълнително съгласие за преминаване през имоти общинска собственост. Това е пак по същия начин. Градът учен водопровод, това са фоторесторан за И подаваш на река, къде се слушат и взема как ще стане да дава това. За нужда като между това ресторан, там не се очава това ресторан, под правят един в квартал на Сикрет, няколко собственика да се правят водопровода. парен план. За водопровода. трябва целият квартал да се подава. Това е много много да Целият квартал трябваше да стане Вие казвате, трябва да решира. Някой дойде да купува. Да, вие казвате, вие толкова трябва да успявате. Добре, който е съгласен, против няма, въздържали се няма. 12. Давам съгласие, давам разрешение за разработване на проекта не е действащи в това. Общо е план на сайта. Спасва тези индустриални на сайта, 16. Земеделска производител, постоянно население, промяна на назначение, каратели. Това е предложено. А това не е карател. Мисълта карател там е. Или какво? Там ясно. Карателите не има гърбиза. Толкова било 151, точка 604, точка 19. Теодора Чарбарова, Рускан Тодоров. Той е на Петя Лъвога. Абе, като дясно ви казвам, бе. Значи след пикира, дясно там е. След трампоста. Точно трампоста там е след него. Само ето е моргата. Там е то спати. Тук много само пътят. Добре. Който е съгласен? Против? Няма. Въздържали се. Ничего няма какво да слушам. 17. Относно одобряване на проекта за изменение действащ общ устройствен план, обхват на землището, поземния имот се начата от коя не се случва.
Вие по точно не взимате. Който е за, няма. Колеги, Среща криминално ли за да купи